Здравейте! Днес ще ви покажа трик за Android, който може би някои от вас не знаят. Случва ми се приятели да ми казват, че не могат да си открият емоджи менюто на телефона си. Затова днес снимам това видео. Влизам в Google търсачката и ако нямам ето това емоджи меню, то е малко менюто е по-скрито. А именно задържам на запетайката, плъзгам надясно и най-горе го откривам емоджи менюто. Тук вече си имаме животни, хора, емотиконки, всякакви неща си имаме. А другото емоджи меню се намира ето тук в лентата за търсене горе. Това са двете емоджи менюта. И след това, ако искаме да си върнем запетайката, натискаме и задържаме на емоджи менюто и директно цъкаме запетайката и задържаме. После от хикса изтриваме и сега вече може да си пишеме запетайки.